И здравейте, готини пичове, аз съм Neonrider BG и днес ще ви покажа едно видео на CSGO компетка. Let's go long. Окей. Гриняни! Но! Тук сме един мой приятел. Може да кажа здравей, Иванка. Здравейте, хора. Ето го. Да го скакаме много. Fuck love, май. Къде ще е батвата? Един тук зад това. А, те всички, О, сори. взех такова. Ба. Бит. Не. Къде е? Битъл, хълс. Бит шорт. Аз вземем шорта. Има един. Аз гледам. Сайт. Добре. Найс. Забравя съм как се бъни холко направо. Добре, това беше найс. Беше толкова зле. Няма да взем кой знае какво обаче това върното. Не знам. Все пак това е втора игра, това нищо не знам. И да, и аз съм 2017, брата, ама. Пак ли сме лонга? 1B, Окей. Че, One B. как му на... only one. Има двама. One double door. Two long. One shot. Ти жълт ли си, бе? Да, сетих, че един шот, не? Ено е включил. Правим ги. Имам зад. Low HP T-spawn, low HP, 10 HP T-spawn. Oh, nice. Добре, лесно. Браво. Това много яко е, това много милоха с P2000. Много яко. Да, за мен стек девятката, знаеш как съм дъхах днеска. Ти глави млатих, майко. Айде ги порем те. Ай ги оставим, бе. И къде ще ходим? 2B. Двама би. Мята е флашки нагоре. Да, шорт. Има един лонг. One tunnel. One лонг. One double. Ванка, идва на шорта, брат. Да, добре. Идва на шорта. One CT maybe. Добре, няма блъскай, бе, брат. Мей тара, бе. Тука клекнах. Шорт, One shot. Low HP. Браво. Да. Той е малко така... голепно той е. Виж му пръста. Кой е просто? What the fuck, как се изглежда? Добре, не е така. Сепнах си. Аз имам пари за... Guys, do you wanna try B? Ама такова. Но ма кефната от трите такава парк. Супер крута. А те отрят ли? Той не циклата е играл 100 години. Да, ама някак... С Галила аз пас гала парк. Много не е долу. А? Аз съм го смокнал това. Това ли си ти? Да, аз съм пърпъл. Оранж. Maybe lower. Maybe. Ето това. Аз гледам отзад. Снифай. Shot. Има един... Топър. Браво. Аз ще го взе.
Взимам бомбата. Минус един тука. Бомби. И сей клиер. Ah, shit, window. Window е. Добре, те са набито. Че. Гледай. Аз ще гледам шорта. Аз съм долу. Трябва да гледаш лонг Шорт. си. Един шорт. Фък, убима. Горе. Не бе, трябваше да ги лепкаш това бе. Чек. Не, никакъв шанс. Ако е с дефюз кит. Ако е с дефюз кит, го взима. Как дефюз кит? Ама аз чух, че имаше някой долу на това е на сито. Те са отгоре, де, то се чува от шорта. Да, мачу тук долу. Това ще съм ето. Малко. Нищо не мога да правя тази игра. Усетих. Тия наши чавка ли са? Да. Бегай, защото... Too long, Ave. Бегай, че са... Ah, yes. Purple, go short. Go mid. Don't stay here. Аз фул съм митам от това как се пази това мит така с смолка. Lower tunnel. Watch out. Не се ли там бе? Заколи го бе, мейт! Ванк, ти мен ли оцели бе? Абе, той е за теб, брат! Са ВП. Къде? Double doors. Двойни врати тук, вляво. Да. Слушай. Май ще са за тебе. Слушай ги. Сникни. Ще ме гледат цялата... Нямате време. Аз имам вече. Вземи бомбата. Ето тук, double doors. Вляво. Ето го. Там вдясно, ето го. Браво бе, още един остана. Трябва да плантите бомбата тук горе. Абе, ти сериозно ли си бе, мейт? Guys, come on. Ти си изпълнения бе. Така ще игра си. Аз къде знам, аз мисля, че ти спълн брат и става ПН чака само да вземем бомбата. Ялба. Бале, то някой левна от нашия. То те просто като тип, брат. Защото е просто бот. Дай биде, дай жега. Никаква жега, 12 от 5, бать. Дай, довърши с една граната. Която ако беше те оцелила, ще те уби. Но взе 12 примерно. То бота ще ръшка е. Бот и Яни. Де го измислих това. Чакай, Ван. След така бе. Дайте се Вземи ти почиваме. бомбата, вземи. Дай. Low HP short one coming from city. Просто дръжте Oh, фронта. low HP. 60 HP. Nothing. Абе, не му скача, бе. Дръж фронта, мейт. Okay. Okay. Как мараш Nice на? knife. Добре, то му го взех. Абе, пей го някъде. Не. What? Как ме, брат? Не. Лонка бе. Просто не се ръчва. Аз мислих майна, че всички са набито, брат. Сити. Мит. Лол. Брате, няма ги оставим да напорват. Окей, one was City.
Мога да взема ове тебе. Аз вече не знам какво да взема. Ами аз сейфам манивър. Аз съм някой като умре му взема. Аз съм мистерия. Чакаш просто, чакаш просто. Да отиди бе, брат. Какъв си час му ти запомна цвета? 1B. Аз съм пърпала. One, sure. И си пърпа, брат, ти си орен. Оранж да е, ми свикнал съм да викам пърпал. Sorry, mate. Бота ни умре. How many B? I saw only one. За всяко искаш лево. Има един шорт. Да имам на две съм, брат. Дна. Low съм HP на on две. B, low HP. 30. О, фак ме. Ауери! UMP, UMP. Чо е? I have no chance. Hey, I was only on 2 HP. Ти как... Чо е? 3 часа седи, чакам да му... Дах тя път, защото бях на две за това. Ето аз нищо не направих, защото... Секс суши, брат, имаше повече кръв. Няма нищо, не. Ай, той беше с такова оръжие, дето седи он дършеше му убие, нали? 2B. Чак, не дерашки, никой не се ръшки. Да, имам Ти аз. каза! 3. Мислих за друго, което Треби. да направя. Добре, бат! Пак! Това плашка напред. Те чакам само. Само да не ми се покай там. Върнете се назад. Watch out, he's from maybe, I don't know. Това пише добре. One bit. What? Дъбъл дор се уби. То как му убил е? Това са... Пише, другия пише какво прави. Добре, вие сте един до друг пичо, ари? Бито ще е по-сейф да идите, ама. Ето как ще ръшка с... такова... Ако му да играе с АВП, защото да не ръша. Добре. Като пред него е нашия. Ама отзад да те ръшна, да... Знаеш какво? Не знае къде е. Ние дет си играхме с букета на Микака. Shit. То тъпто... Сейв. What the fuck, man? He's wallacking. И направо съм... How he know where I am? Това беше подя. Еко. Те да знам. Нямам какво друго. Даваме на бърз демичени. Zane, Lascia stai zitto, non chiedermi niente. vieni qui. No, ti spiego dopo perché. 1B. One bit, то по-хубаво един бит. What the fuck? Какво му стана, бе, брато? Как ми бъгна играта. Ванка е въби. Никаква идея. What? Sorry bro, we're talking a different language. Pond. Има някой. Отгоре! Window! Window AWP! Браво. О, fuck me! Долу идва. Лаш. Е тука. Е тука долу, е тука. Fuck, one tunnel. Окей. 75 HP.
Фланк един тунел, тунел. Coming. Идва. Тунел. What the fuck? Стреляй бе, брат. Бога ли чуваш? О, фак. Секунда само пише. Аз си говоря сам. Викам, трябваше да почнеш да стреляш. Страх се, то не знам как не знаеш къде съм. Ти някъде другаде да си. За толкова малко време. Аз мисля, че станах срещу един. Не виждаш, че са двама. Добре, какви са ти изпълнения, бе, мейт? Мейт, какви са ти изпълнения? Non è possibile, porco Dio. L'avevo preso. Някой да гледа лунга. То лонга има човек, ама... Само гледаните лепнат по някакъв начин. Sì, ma sto tempismo, no, non è possibile. Това на видно, О, има един за теб, брат. Просто гледай за тебе. Не, тя нас... Не, тя нас... Sane, guarda quanti cazzo di soldi hai, mi dai. Давай, смятай, брат. Как Абсолютно смятай? никакви идеи нямам толкова да. Те нямат идея ние какво дрънкахме до сега. Dammi una così però. Испански? No, Ico. Ti do una cazzo. Ико, ай. Dai mio cane, sai. Ti ho detto Ico. Shut the fuck Is up. this Spanish, man? No Spanish. Italian, sorry. О, фак. Абсолютно нищо не знам. Италиански. Не дейте. Как ни дейте, бе? Ръш е единствения шанс, мейт. Това браче му. T'ho detto io. Ho capito che mi sto arrivando. Точно слуха. Добре, ръшни бе го, бе, брат. Дай го ръшнем. Да бе, бе, източи не мога. Добре, давай надолу. Lova. Къде цепа? Долу им... тук има един на... Не се съмнявам. На малко. И аз. На колко малко? Аз съм отделил 12. 12 съм отделил. Как се отстрах, брат, отстрах. Не. You know. Fuck, sorry. Почвам вече. Никакво жарне вече. Сега вече ги спака всички. Трябва да ръшнем. Никакъв ръш. Try hard short. Try hard short. Watch out, TVP, double door. Абе, one fucking short. Blue mate. Бре, пичи, колко АВП сте, бе? Ванк, ти не си АВП, казах шорта. Sì, no, non è possibile. Знам, че имаш готин нож, ама. Possibile che camminando. Един дъбъл дорс. Един двойния върти ванка вляво. Io tra passato non avevo fatto headshot. Там има един. Да, е там. То как ме вижда? Аз се съм крив или точен. Guarda, porco Dio. Бре, то много скрипт има. Или има скрипт. Se questo non si chiama Wallach, allora non so cosa. Те сега ще руваш, нищо го бе. По-хубаво да беше взела като. Браво, бе. Yes, Wallach. Да, съм отрил. Фул найс, бе, брат. Това не е реално. Това не е смешно, брат. Бати пично как се е. Някакъв тръгва и гледам сам как не. Ти ли му буташ, брат? Цуби. Не мога вина.
Хах, прави укус. Не, сериозно ли съм толкова пет? Не такова. Имаме време, нека ти да я носиш. Не мърдай така, защото ще ти лепна на тебе хета без да искам. Само клякай, не мърдай. Има един. Аре, покажи се, го вземи, бе, брато! Garbo lacking. It's impossible. It's impossible. Долу един. Ой, те на цепото това! Не за тебе, брат. Добре, те АФК ли има да... Да, 2К. Нещо. Ти имаш повече от мен, бе. Добре, аре мърдвайте, бе, пичове. Guarda. Sì, ma anche prima ero top mid, mi hanno tirato la smoke, la flash, la granata e la flame proprio sotto i miei piedi. Cioè io non l'avrei mai tirate lì le granate. One double doors. Tuma double doors. One fucking double doors. Bank. Non per aria l'ho preso. Oh, nice skill with shotgun. Flashing, flashing. Ето Buttati a тук. destra. О, тук има едни. Трябва help. I need help here. No one hit. You sure? Yes, no one. Да, затова. City. I'm incoming. Oh, si mette il lag. Guarda quanti Не бе, има един тук за това. Добре, как точно мен ще стреляш, бе, брат? Това не е реално, бе, брат. Баш мен ли ще стреля то? Еми ти си бомба. Той не знае, че съм бомба. Аз сега ще правя такова. One cover long. Що не ми взе оръжието? Шорт! Мамичката ти де. Да. Видя ли го сам как се обърнай му, но... What? Да, бе. Не, да, бе. Аз за колеца, бе. Ammazzati. Йок дефюз. То няма дефюз, ама пак има време. Quasi nessuno riesce a fare. Може поне да ги задържат, май. Io sono sparato verso quella cassa dove ero io. E lui sì, giustamente su di me. No, ce l'ho fatta anch'io. È difficile ma fattivi. Да, аз съм много топчещо, аз съм просто... Ho capito, ho sparato anch'io una volta attraverso la casa, ho preso in testa. Ah, cazzo. Добре, то пише. Per caso un crash. Porco di Не ги разбирам това. Беги, бе. Guarda caso. Беги, че АВП. Тога не го убива. Аз все пак кой? Никой нашия е там, брат. Ще ги направи, бе. Много ясно. Васе е пънтия към лонга да гледам. Watch out. Се моля. Има един сити. Run. Иди. Big knife. Run. Go plant. Plant. Добре, това го взехме. Cazzo, lo stavo per accoltellare ma poi si gira.
Стига, май, ти колко пари направиха. Nonostante gli hacker c'ho 16 kill, ok? Добре, това е твоето оръжие. Давай. Шпром 4 глави. Да. Трябва 5, нали знаеш? John Cena! Ела би. Да, трябва да правим все нинджа дефюзи. Нямаме дефюз китове още. Пазима, иди там да пазиш, аз тук с Ник да се прикрия. А, тук са! Давай, лепнаха ми, help, it's B guys, B. How many B? Пази се ланг. Io vado lower stand. I go lower А stand. някой им помогне, бе. There are tunnels, just fast. Io cala precisione. Dimmi che era passato su, no? Cazzo, scusa. Да, то... Убей го. Io porro, То с... Въсе един там. Брат, аз съм едно в 3 бе, мейт, съм на 6 хп. Мога ги направиш и двима. Като си един до друг, едва ли? Стига да са ретарди. Не ми да. Сега са Брат, ботове. аз тех девятката много по-лесно ми е да пия. Вече се научих продължително да играя. Аз трябва да си лохна пи 2000-то. Защото с тях ги скъсвах. Аз съм пак еко, май. Въсе тук има P2000, искаш ли? Да, чакай. Ето е там. Hanno sparato col fucile attraverso le porte. Оф, трябва да спра да цъкам това, брат. Да. Какъв мид, бе, брат? Това е лонг. What? Oh my god. Vai da short, buttati giù sui guardalo! Il profile! Найс. Guardalo! За теб, бе, брат. Как му си толкова тъп? Vedi l'altro fianco, Добре, ай The стяг. guy on short, profiled my friend. Падаме, Not бе, possible. ще падаме. Аз съм еко. Аз съм тотално еко. Какво е, кое? Аз съм тотално еко. Някой се е фърлял. Finché dici giusto. Аз съм еко и вече съм. Possiamo andare a fare il culo. Yeah, 5 guys on long. Да, наистина, петима сме на това. Oh my god, no one B, what the fuck? And no one long. Scommetti che c'è. Scommetti che sono tutti qui. They are wrong. Obviously. Maybe. No one B. Oh. Long, mate. Ванка е лонга. Брат, и шорт са. Фо ти пука, бе, брат? Ти гледай лонга, аз гледам шорт. Абе, да, дойде един от лонга. Добре, аз не го виждам. Не го виждам, брат. Пита е. Не мога го видя. Ok. Рън. Ти вече си беше просто оръжие. Да, бе, аз съм за това майна. Аз като съм ти за скапването. Има един там. Да. Добре, то е... Винаги има лантапва с скапания хедшот. Ma chi si chiama Adre? Купуй всичко, брат. Да, бе. Sì, c'è la faccia, sì. Просто купи всичко, майна. Купи всичко, което можеш да носиш. Просто е това. Dopo un'altra compra per un cazzo di ranco. Senza costicità di merda. Просто купи всичко, което можеш да носиш. Това е. Sono one long. 100% шорт, брат. Колко? Watch out the fucking flash, man. Аз ги чувам. Cazzo, vai addosso. О, той са... Niente. По него взеха, брат. Добре, той зад мен бил. Sai che le kit di fucile a bomba sono Аз контра, брат, съм супер слаб, аз не мога да играя много контра. C'è ben paccino 900. Айде играем пак като за последен рунд, май. ti ricordi quel periodo
Леле, то спрейт не го ли иска? То спрей май на някой схъба скоро. Извинете, пичове, малко късно се сещам, ама... Чак сега се стига да ги изключи тия радарли. Знаете ли, че съм много сигурен, че не са... Уф, майко. Добре, имат картечници, брат. Аз зареждам, той ме убива. До тебе. Ето го. Дефюзай газ. Няма друг. Оле, да, вземи. Браво. Имаш ли пари? 450. Искаш ли... Изчакай, не ми го пращай сега. Искаш ли го? Ела тук, да. Меткай. Так, вземи всичките. Не баш всичките. Ако гледаш лонга, ще ги взема. С пихи в себе. Добре, гледай шорта. Аз тук седа на кара. О, това е опасно. Те са шорт 100%. Мидъл. Да, шорт. Шорт. Готово? Найс. Обещах ти? Право е авто. Право авто. Ами аз... Това е авто. Ако са кизрели. В авто, бе, това е Ultimate. Брат, ако са кизенчика... Комбак иззрел. Аз тия съм ги мютнал. Аз не. Димитър. Не се чувствам сам. Мен ми стана тъпо заради клипа, че не се сетих по-рано. Тия да ме дразнат по този начин. Аз слагам един смок така. О, фък. Ти го смокна така, ма гледай го, скочи там да го гледаш. Че аз съм тука върху това. Гледай лунга да не ми набият по-рано. Трудно ще го набият така. Да, то ги свърши. Давай, че са набити са тия. Брат, като за последен рунд, давай да се скефим един тук долу. Да. Ти сериозен ли си, бе, мейт? Не спя да го взема това, бати тъпя съм. Добре, беше готина игра. What? Descripting. Не. То пич е нереален. То ги е истина. То пусна хака, бе. То пусна хака, викам. Взимай дефюзките и това е. Камбак. Малко. Имаме мъничко, много мъничко. Не е малък. Жълти бяга направо, ги направи като съндък. Тия хуй гранати. Бит са. Не, лонга. Това беше просто един. Лунга ли? Не. Мен ме е страх да си на шорта. Не хубаво. То пак умря на мид. То умре на мид. Ти ми изслушай ги, бе, те къде викат, аз съм ги мютнал тия. То правиш се тито, бе. Чекалиш ги. Бит са, брат.
Бито ли са? Да, бито са. Аз съм от ловъра. Thank you, man, thank you. Ръшкайте, ръшкайте. А то как? То му... Добре, как му уби то така, бе? Какво е, бе? Бе... Беше яко. Добре, пичове, това беше всичко от мен. Весели празници и чао!